И здравейте хора, аз съм Сашо Гейминг БГ, смените Дака 11 и днес играем в FIFA. Това е отбора на Ейтостка. Хай. Това ми е статистиката. Моят отбор може да видите в клипа на Тиджи. Това беше отбора на Сашо, дето сега го видяхте. Абе да, защото аз не го казах. Кой ще пука? Само че не знам за кой ми се че е така. Не. What the fuck? Как се копваше, че забрах? С Shift и D. Майко брат, как ми лаги. И на мене. То... Лаги ми почти пак да минавам, човек. Алан, Алан. Fuck yeah. Вау! Ето това доказва, че... О, шкартел. Шкартел срещу трима. Фък, повече няма ползвам тая тактика. Не, защо ми лаги? Защото топката не е в мен, иначе като... Мисъл, играта ме обича при него. Коста, Коста, Анделен срещу Коста. двама. Коста, бум! И се усира. Окей, това беше втория мисшот в тая игра. Симулант. Пълен симулант. Просто нямам думи. Аз да не съм, че Роналдо е. Филип Пелуи с пас на боца. Скейса. Браво е, хола. О, шит! Добре, усещам, че тук ще има дуспи. Да, но. Или може би не. Фък! Кочка, Холард си е Добре, какво Коста прави за Бога? Защо трябваше да се хамалиш? Па си му чураля с колко ти прави това. Аре, никой не може да вземе топката на ръка. Айде! О, Ханделент! Браво. О, ще усира. Да. Що пък не? Този матч ще е интересен. Този матч няма да е интересен. Защото сигурно ще има и тъпи дуспи. Окей. Колко е ти пука е? Добре, Оскар. Давай. Ако направи бе. Валенсия. Моят отбор е добър взимането на топката. Да, взимането на топката. Той твой отбор е добър в взимането на много топки. Да, засада! Страхотно! Твой отбор е добър в взимането на топки. Ооо, Ханделент. мале. Ханделент. Не. Коста? О, майко. Скинай го сега, човек. Чай, така. О, ти беше най-якия гол, който съм скорвал до сега. Не, имаш един с задна ножица на Оскар. Добре, аре. Се надяваме, че няма ми вкараш гол. Добре, интересно, как ме минаваш с Лукако? О, фак. Защо? Че това беше като някакъв силен. О, майка, човек. Моля та. Кажи ми, че няма скорниш гол. Браво, Костилни. Обичам те. Какво? Добре, ще кажа на нещо. Когато топката е в тебе, е в мене, може да цъкнеш контрол. Мисля, така се натрупват повече играчи да ми я взимат. Добре, може да го ниш. Да. И топката пак е мене. Те топките винаги са в тебе. Въй. Обичам се взимам играчи с много висок пейс. И чихо и даш. Тарададан. What the fuck направих бе? Бъй.
Ръка, старич. Старич. Не! Бум! Беше толкова близко. Хуляля. Да се осра. Веднъж да пуснеш топката като хората. О, не. Ох, че ми лагна. За кой е? Лагна. А, О, фак. О, фак. О, ес. да, брат, като ми лагне, реши... Скивай се, Оскар. Сега ще го направи на лиш. Майко, човек, ти ако Чех не го беше спасил, направо го дискардвам. Или просто Quick Sale. Нещо, най-добре го продадеш на трансфера. Няма да ти го продам. Хубаво, предлагам ти идея, е. Ма, Пак искам да ми го продадеш, ама... Добре, чудесен пас и Стърч не можа да владее топката. Много добре от моя страна на игра. Добре. Стърч върмина всичките. Защо да Бога Коста събута? Защото няма скоро събута и реша събута. Защото е лакоме. Иска да вкара. Защото съм възгордял от той, че ми вкара, за той. Сега още един гол. Знаеш, когато този матч май ще се завърши. Остана е. А ти? Шкъртил. А. Моля те. О, фак. О, фак. О, фак. Yes! О, не. Не. Yes! В момента удължихме играта с поне 4 минути. Фак. Спокойно, сега ще вкарам гол. Сега само трябва да удържа. Може да го скипнеш, окей. И сега те правя на лист, човек. И сега се обесих. What the fuck? Човек. Добре. Хайде, може да му вземеш токата. Благодаря. Те май нещо се вдигна самочувствието. Аз точно ти иска да направя. Да вкарам. И да туспи. Ти шкъртил ли беше? На Не. фолия. Шкъртил не би направил такова нещо. Магия изрут, центъра към Оскар и Оскар не можа да овладее топката. Чудесно! Не знам как Матич овладя толкова бързо. Окей. Шурле. Yes. Майко, че ще има полувремена. О! Спокойно, има още поне 2 полувремена, докато може да се вкарваме голове. Този матч е интересен. Да. Кайла Лука. Добре. Стърч. Абе, какво кажа? Майко, брат. Това кой беше дет ма спъна така? Ханделент, май. Не го също. Радвай се, че махнах грамата. Че преди ще правиш испанска лига. Yes! Отново сме в играта. Спокойно ти, дак. Отново съм в играта. Това беше супер як гол. Няма как да го скипна, съжалявам. Бум. О, фак. Добре, кажи ми, как? Защо? Защо? Защо, Господ, ми прави гадно? Защо? Добре, Коста, който е на бягла, не знам. Бум! И се усираш. Добре, че Окей. беше отвратително нещо. Нали? Това беше, о
О, не, о, не, о, не, о, не, о, не. Оправих си Не. грешката. Не. Как? Не, човек. Варгас. Това ми е бившия играч в отбора. Саша, после трябва да ми изгледаш клипа да видиш един селебрейшън. Да, видя го да се превърташ. Не, дето беше прав в мрежата. Добре, Шурле, имаш шанс. Имаш шанс. Хайде. Майко, брат. Майко, трипъл фейспалм. Фак. Човек, това ще се очертае много интересна игра. Обаче, гадното е, че се чувствам Варгас. Ох, майко, този Варгас. Варгас ми беше бившия играч в отбора. Бившия менеджер. Добре, шанс. Имаме шанс, дами и господа, шанс. Шанс и се осрахме. Добре, няма проблеми. О, фак. Добре. Не. Коста! Yes! О, yes! Шит. О, благодаря ти. О, yes. Добре, това беше много добър гол. О, не. Аре, бе. О, не. Ай, за кой е? Come to take a ball. Тъг лайф. О, не. Какво стана? Yes! Спечелих играта, какво стана? Защо толкова малко Хатрик с време? Диего Коста. Хатрик с Диего Коста, човек. Вие хора, аз бях Терака 12, абонирайте се на Сашо Гейминг БГ. Задигра го на общия канал с мен за следака. Ми фолира половината играчи. За саднатия Теодор. One like. Хора, довиждане. Б. Добре, ай чао.